5, 4, 3, 2, 1, старт. 150. Ляв 5 в десен 6. 50. Ляв 2. 70. Десен 4. 30. Ляв 4 плюс. 50. Превал. И ляв 6 вътре. 100. Десен 3 дълъг късно. Натисни. В ляв 3 плюс. Ляв 3 плюс 80. Десен 5 отпусни. 50. Десен 4 вътре. За ляв 5. В десен 4 отваря 5 дълъг. 4 отваря 5 дълъг. 180. Ляв 5 вътре газ. 100 превал. И ляв 6. 80. Дълъг превал, дръж среда. Десен 6. 70. Ляв 5 в десен 6. 50 и спири за десен шикан. Десен 6, 50, спири за десен шикан. 50. Ляв 3. За десен 6 вътре газ. 100. Десен 6 вътре. 50. Ляв 6. 70. Десен 3 бордюр. В ляв 3 плюс дълъг. 3 плюс дълъг. За десен 4 отпусни. 60. Ляв 5 вътре. В десен 6 не вътре. 70. Ляв 5. 40. Десен 4 канти. За ляв 6. Спири за ляв шикан. Спири за ляв шикан. 30. Десен 3 вода отпусни. 50. За десен 2 късно. Ляв 4. 60. Ляв 3 дълъг късно. 70. Ляв 5 вътре. Превал дръж ляво и десен 5. 50. Десен 4 плюс къс. В ляв 5 вътре. Ляв 5 вътре. 100. Десен 4. 80. И спирай в ляво за десен 3 на разклона с конусите. Спирай в ляво за десен 3 на разклона с конусите. Сега. 30. Ляв 0. 30. Десен 3 минус късно. 60. Ляв 4 дълъг. Отваря в 5 дълъг. Лъзгав. Отваря в 5 дълъг. Лъзгав. 100. Ляв 4 минус. 70. Десен 4 минус лъзгав. Отпусни в края. 70. Десен 5. 80. Ляв 4. 100. Превал. И ляв 6 вътре. 50. Десен 5 дълъг лъже. Газ на разклона. 5 дълъг лъже. Газ. 70. Финал. Дълъг превал. И ляв 4 минус.